Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. Това нещо ми е доста странно, че го казвам отново. Не съм го казвал доста време, но здравейте! Както видяхте по заглавието, видеото ще бъде относно ринопластика и септопластика. Така, нека да ви дам лек апдейт. От няколко месеца имам доста големи проблеми с носа отново. Въпреки че правих всички тези интервенции, които не са реално ринопластика, по-точно конци и тем подобни за няколко години, носът ми не иска да се оправи. И започнах да имам все повече проблеми и реших, че ще си направя реално ринопластика, за която чакам от няколко месеца и най-сетне имам дата за операцията. Това, което ще правим са синузи, ринопластика и септопластика. Визуално единственото, което най-вероятно ще правим, тъй като тепърва предстои да обсъждам нещата с доктора, е долната част на носа и гърбицата, тъй като тук има доста голям проблем. И гърбицата, която е единственото нещо, което ще направя козметично, няма да си правя някакъв чип нос или нещо подобно. Разликата ще бъде минимална, може би просто гърбицата, която отгоре ще бъде махната. Тук ще трябва тези гощали да бъдат пребрани поради съвсем различни причини. Просто ще ви апдейтвам с времето. Операцията ще бъде след 2 дни, но утре влизам в болницата. Така. Имам един сак, който съм си приготвил всичките неща, които ще ми трябват. Ако ви хареса видеото, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми и също така, ако да питате някакви въпроси, може да ги напишете долу в коментарите. Това е за сега. Ще ви апдейтна по-късно. Хора, вече съм в болницата. Малко депресърско, тъй като всичко е затворено, не можеш да отваряш прозорците, тъй като не трябва да влиза светлина реално след операцията. Направих си няколко изследвания, имам още няколко скенери снимки, които трябва да направя и утре ми е операцията. Да, също така чакам доктор да дойде след обяд, за да може да обсъдим какво ще се чупи, какво ще се прави в носа и всички такива подробности, които трябва да си говорим относно операцията утре. Да. Тук. Така, започваме от днес с антибиотиците. Доколкото разбрах, за момента след консултация с доктора, операцията ще ми бъде утре към 10-10:30. И хубавите новини са, че няма да бъде толкова дълга, което ще рече, че свърши по-бързо. Реално трябваше да бъде около 4 часа, но ще бъде около 2. Но той каза, че най-вероятно ще свърши за час и половина. Добро утро, хора. Часът е 9:30. Операцията съм трябва да започне след 30-40 минути, може би малко повече, може би малко по-рано. При малко се събудих от сън. Така че нека да стане да се оправя и да се приготвя. Това, което мога да ви кажа, че очаквах да не спя днес, да се събуждам през цялата нощ. Но не се събужда почти изобщо. Малко ми боли главата. Спи ми се доста, не спах. Не е никаква идея, защо обаче не успя да се наспя вчера. И така, имам зъбите ми на лицето и чакаме да ни изикат. Видя вече може би час от както гледах от операция, както виждате, започва да тича, тази част да се започва да посидява, тази част също, нека по-след колкото си мислех, и ще усещам тук, костата ми започва да оттича и да. Това, което мога да ви кажа към момента. Точно се събудих от дремка, опитах се просто да спа. Единството, което за момента боли е гърлото, тъй като ми е доста пресъхнало. И може би самите пера, които са в носа. Колкото на горната част няма такива бележки, ме боли по този начин, но... Да. Вече е 7 часа, почти 6:30. Доктора ми изпрати снимки, но сега ще ви прекача и тук да ги видите. Но сега няма да мога да го видя, може би месец. Как изглежда? Но разбрах, че самата преграда, която трябва да бъде 2 мм, при мен е била 6, което е доста, но реално е оправено и всичко е наред вече. Но нещо, което разбрах е, че ринопластиката ми не е външна, а е вътрешна. Предполагам просто през някои от ноздрите или нещо такова, но реално нямам шълбове отвън. Не ме боли нищо, абсолютно нищо, често казано. Гърлото ми тук, тръбата, която слагат, когато ви сложат опойка, такава дълбока пълна опойка, слагате една тръба, с която да дишате и реално не ме боли гърлото. Както казах по-рано, единственото некомфортно нещо е тук, но като цяло не ме боли, единствено ми е некомфортно. За момента съм на една банка много спокойно и това е. Реално имам тампони, мисля, че имам едни силиконови, не знам как се казват, пера в носа вътре и по 2 тампона във всяка ноздра. Утре ще махна тези горите тампони, които са
вече почва да кръвоизлив, но това е съвсем нормално след ринопластика, най-вече след септопластика е напълно нормално да получите кръвоизлив. Но съм е супер, под очите ми оттекоха. Може би утре, доколкото знам аз, утре ще оттече още повече. Ако трябва да оценя като бълкото на 10, бих и дал може би 4-5 от 10. Ако дискомфорт, доста дискомфорт, но отново има случаи, в които съм имал по-голям дискомфорт. На някои хора, които дишат през носа, може да ми е доста дискомфортно, тъй като са свикнали да дишат през него. Аз никога не съм дишал през него, затова не е чак толкова голям проблем. В момента е 10:30. Аз дигнах някаква температура от всичките тежести, които са били тук и тази кръв, която са били тук. Сега ми даха, по-точно не сега, преди около 15 вече ми даха лекарство, което спира да свали температурата горе-долу. Сега ми е по-окей, тъй като по-рано ме стесеше, цялото тяло ми беше много студено. Но сами е тут супер много. Очакваме да се редува още повече. Може би очите ми малко спаднаха, доколкото виждам са малко по-отворени вече. Да се надяваме, че този отрок ще спре. По принцип, хората стават доста си след ринопластика, но така като гледам аз, не съм толкова зле, може би и тук съм леко си и от тази страна, но така като гледам не е чак толкова много, може би от светлината, но не мисля, че е толкова зле. Моята кожа по принцип не е от кожите, които лесно посиняват. Извинявам, че говоря така, просто цялата ми кожа се е оттекла и не мога да я помръдна изобщо. Доброто хора, днеска е ден 2. Както виждате, цялото ми лице е оттекло от всякъде, но сами също лицето ми и устата ми, всичко ми е оттекло. Сега ще отида да си измия лицето, да си спи зъбите и отида да пия едно кафе. Изглежда по-зле, колкото реално е. Трябва да се тръгна, може би след няколко часа и ще ви апдейтна реално какво се случва. Чакам системата да изтече антибиотика и след това ще бъде отида малко навън. Вижте. Спока ми се вената. Предупредих я няколко пъти. И отново няма много просто. Просто мисля, че някои хора да работят тази работа. Преди около 15-20 минути ми изкараха втори ред тампони от носа и отвратително. Чувстваше съм доста зле, тъй като всичките тези тампони вътре се бяха залепили за самия нос. И отвратително гадно. Тук на ръката ми тестери за антибиотик залели. Чуете какво е така. Тази нос ще остава тук, утре се е прибирала. Ръката ми апдейт вече е по-спадала, както виждате. Не е толкова дотъчено, доста изтръпнала, но е по-окей, наистина е доста по-окей. И така. Преди малко хапнах, между другото. Да. Лека нощ. Така даже в момента преди малко се събудих. Имам силиконови парам в София, ще останат в него то още може би 2-3 седмици, след което ще бъдат премахнати. Днес ми махнаха 2 слоя тампони и още 2, които ще бъдат премахнати утре. Храната ми е по-добре, вече като можете да видите. Експириенсът ми тук нещо, за което става доста зле. Една не иска, че смени превръзката, друга ти поковената. Те да ти казва нещо друго. Няма значение както те. Няма вече за кога. Просто искам да ви дам малък апдейт на какво реално се случва към момента. Аз ще се опитам да си искам днес. Не знам дали ще успея, но ще се опитам. В момента че са 7 без 10. Тук ще се събудих. Днес за първи път успях да поспя няколко часа. Вече успявам около 3. 4 някъде до сега 6,5, 7 без 20 някъде там. Аз съм доста по-добре. Преди малко свалих конците, всичко е наред, не съм и супер оттекал, няма как да видите къде е резултат в момента. Както виждате и цялото ми лице оттекло, целият отток, който беше горе, слезна надолу. Сега ще събирам багажа, чакам да ме вземат и си тръгвам. В момента няма абсолютно никаква болка. От момента, в който ми изкараха всички тампони отвътре от носа, всичко е наред. Да ме боли единственото, което носът ми постоянно тече, тъй като има доста кръв и носът ми е оттекал също. Отток ще спара до няколко дни. Към момента изглеждам така. Не съм изглежда по-голям от очите ми. Сега си багажа и е време да си тръгвам.
забави да кажа, страшно много ми се яде KFC от 2 дни. Мисля да отида да си взема, но нямам нито вкус, нито мири все още. Но искам да отида да си взема KFC, така че мисля да мина там. Чуз за един бърз апдейт. Днеска е 3-4 ден. Мисля вече е по-окей. Както виждате и от тук започва да ми спада. Обмислям ли да не слагам абсолютно никаква лепенка долу, за да може да остави да диша. Не мога да спя много през нощта, малко повече. Но не чак толкова, може би спа по 3-4 часа, не мога да спа повече от 3-4 часа. Днеска 5 ден след операцията, от като почти ми е минал, вече слиза още по-долу, отдолу под брадичката. Няма почти никакви болки в носа. Както може да видите, той вече започва да спада. Не пия абсолютно никакви болки успокоителни вече. Тази нощ спах малко повече, отколкото предишните дни. Да отивам да свърша малко задачки и след това се преминаваме вкъщи. Днес е ден 20 от операцията. Не съм снимал нищо, тъй като имах доста голям проблем. Получих доста голям кръвоизлив, поради което трябваше да отида по спешност при доктора. Трябваше да ме тампонират наново и да ми обгори самите кръвоносни съдове в ноздрата, главно в дясната ноздра. Седях с тампони 4 дни. Вече мога да ви покажа крайен резултат, как изглежда носът ми в момента. Да бъда честен, след като ми махнаха абсолютно всичко, се чувствам доста добре. Най-хубавото нещо е, че вече мога да дишам през носа. Другото нещо, за което се радвам е, че носът ми изглежда по този начин и ако реално вие не знаете, че аз съм си правил някаква интервенция на него, не може да се разбере, изглежда супер естествено, не е нито чип, нито по-малък, нито нещо подобно. Ще отнеме още няколко месеца, за да може носът ми да се възстанови напълно. Само единствено долната част, която е тази, ще се повдигне леко нагоре с времето. Но това е като цяло, отдолу нямам абсолютно никакви шевове. Шевовете ми реално са в лявата ноздра. Също искам да вметна, че не получих кръвоизлив, защото нещо не беше окей с операцията или че е по вина на доктора. Като цяло операцията, които той ми направи, бяха 3. Синузи, ринопластика и септопластика, тъй като имах девиация, реално изкривяване на преградата, доста голямо. Проблемът идва от там, че тези операции се правят индивидуално една по една. А ние ги направихме всичките наведнъж, което се очакваше да има някакъв вид усложнение. Също така, поради други причини, организмът ми се възстановява доста по-бавно, тъй като моята имунна система е по-слаба. И това е главната причина, поради която получих този голям кръвоизлив, но всичко вече е наред. Единствено нещо, което може да се оправи е тук и тази част на носа, но трябва да мине малко повече време, около още 3-4 месеца, след това ще го оправим. А ако ви е интересно, мога отново да ви снимам какво сме направили и да ви обясня по-точно какво доктора ще направи и защо се е получило така. Също така, както казах, ако имате някакви въпроси, може да напишете долу в коментарите, бих се радвал да отговоря на тях. Това е което исках да ви кажа. Ако ви хареса видеото, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми.